Значи, Зелиш и Мустафа са ваши деца. Боже, колко е малък света. А нашето село... Не, защо? Не можем да го открием. Как така вчера вечерта беше тук? Мустафа! Вътре ли си? Ало! Ех, приятел! Не е в кафенето. И тук го няма. Не искам да се омъжвам. Зелиш, защо говориш така с гостите? Извинете и родителите ми. Те не знаят какво правят. Благодаря ви, но напразно сте дошли. Браво, Зелиш! Зелиш, дъще, се прибери. После ще говоря с теб. Влизай, влизай. Господин Хикмет, извинете. Моята дъщеря понякога се държи така, но разбира се, решението е нейно. Тя не иска да се омъжва, не се засягайте. Господине, ние не сме дошли заради Зелиха. Какво? Заради кого? Ние дойдохме заради Мерием. Мерием ли каза? Вие тогава не ставайте, не се притеснявайте, аз веднага ще се върна. Тя е малка. Как ще искате? Предстои да учи. Няма проблем. Какво толкова? Не говори така, чичка. Уважавам те заради годините, но заедно с момчетата си вървете, за да не стане лошо. Внимавай! Ей! Кой иска малката ми дъщеря? Напуснете! Спокойно, господине! Напуснете, че ще стрелям! Напуснете! Напуснете! Бързо, бързо! Стой! Татко! Ще видите вие как не ви е срам. Чувате ли? Мерием ще искат. Не се връщайте! Осман, какво става? Изгоних кандидата на Мерием. Добре, сигурно не е момента, но не мога да намеря Мустафа. Исках да ви питам дали знаете нещо. Ти знаеш ли, Зелиш? Не. И аз го търсих навсякъде. Няма го. Добре, притесних ви. Извинете ме. Благодаря ти, Осман. Хайде да влизаме. Хайде, Осман. Хайде. Къде си, Мустафа? Да си се успокоила. Няма да се